сега. Айде, Керко! Кажи, Кики, дек сме сега. Ние, учителки, сега сме на плажата Лонг Бич на Мексиканският залив. По държавата Мисисипи, малки. Да, Мисисипи, да, не сме вече. The Golden Shore. Не, Мексиканският залив. да, не Дек ще изтече нафта. Ама тук няма нафта баш. Има някой остатък, али? Ки помин. Не. На кучета кой? Кой на кучета? Вземи го И Старбакса. сега кеме се преберме, кеме в Алабама в мобил. Се спреме за работа. Доста ще там, ако и да, Ир се отморим. Мислям от повече се изморим. Кажи. Много Повече ават. беше замор, отколко умор. Ама бър, душата our hearts are full. Душата не е пълна. The ocean. Плаща едно губава, песокта по-мека от Майами. Установиме то. И това. Тя отме Алабама. Sweet Home Alabama. Мобил. Мобил. Да го видим Гарги. Гаргамел ще не изнайми таквата Колата. колата. А ние ще тя платме. Ние ще тя платне. Вреде. Вреде се, вреде. Бойче и Барт не чекат до колата. Не може да напреберат. Не такме да си одме. И така. А иначе жешко е много. Много е жешко, ама мен ме ареса авата кодзу в октомври месец. Да. Скоро ноември. Коя дата сме? На мама вайния роден. 21 октомври. После една неделя време и ке се чекирмо в Нью-Йорк. Си одме дома. И Здрави и дома. живи. Здрави, живи. И такой. Айде, доста беше. Чао. Чао.